След приключението на Фого, за което ви разказах в предходното видео, се върнах обратно на остров Сантяго, за да се отдам на почивка и разглеждане. Отседнах в столицата Прая, която е красив град, комбиниращ колониалното минало с модерното настояще. Пробвах традиционното ястие на Кабо Верде – качупа. Тя се приготвя основно от боб и царевица, като може да се обогати и с риба и месо. Корените на националната гордост се крият още във времето на колониалния период, когато португалците започват да отглеждат царевица и боб на островите. Това е основната храна, до която по-бедните фермери и поробените африканци са имали достъп, и така традицията остава до ден днешен. След хапването дойде време да се настаня. Колко се радвам, че отново сме заедно. Прая в превод означава плаж, затова нямаше как да не проверя и това твърдение, нали? Планът за днес включва обиколка на забележителностите на остров Сантяго. По пътя към първата ни спирка се откриха красиви гледки към Пико де Антония и зъберите около него. Намираме се в една традиционна къща в сърцето на остров Сантяго. Наша домакиня е мама Лиса. Там научихме какво представлява традиционният за Кабо Верде кускус. Нашата домакиня го приготви от равни пропорции царевично брашно, картофено пюре на прах и вода. Малко захар и канела превръщат кускуса в един доста приятен десерт. Сместа се меси на ръка и се поставя в глинен съд с дупки на дъното. По този начин кускусът се готви на пара за няколко минути. След изваждане има консистенцията на мек кекс и се поднася топъл. Видяхме как се приготвя традиционния за Кабо Верде кускус. Хапнахме и след малко продължаваме нататък. Пътят ни отведе до втория по големина град на острова – Асомада. С наближаването на следващата ни дестинация отново започна да се усеща мирисът на океана. Здравейте от плажа на град Тарафал. Прекосихме целия остров и сега имаме малко време за почивка тук.
Тръгнахме обратно по крайбрежния път, където пейзажът рязко се промени. Тази част на Сантяго е изненадващо зелена, истински контраст на типичните за Кабо Верде сухи и пустинни гледки. Точно сред тази зеленина беше и последната ни спирка, а именно най-голямата бананова плантация на острова. Сега спряхме, за да опитаме от местните плодове. Много хубави. Това беше моята обиколка на Сантяго. В следващото видео ще ви разкажа и за остров Сао.